Телевизия Европа, свободна зона. Сега, навлизаме в една много така интересна специфика, надхвърляща вече периметъра на българо-македонския дебат, защото преди дни, когато Ивица Дачич изговори своите приказки срещу Бойко Борисов по темата Косово, той вкара един много интересен елемент вече в следващото интервю, което даде пред агенция Танюк. Ивица Дачич казва така: искаме България да се отнася към проблема на териториалния интегритет на Сърбия като към нещо много сериозно, както ние се отнасяме към темата българска национална идентичност, към темата Гоце Делчев и към споровете с Македония. Спирам до тук, цитата е малко по-разгърнат и засяга и други проблеми. Но само това, само този опит на обвързване на проблема Белград-Прищина заради статута на Косово с проблема за Гоце Делчев като проблем между България и Македония, как ви изглежда? Опитва ли се Сърбия да влезе като външен интригант в темата, или просто се опитва, както аз го тълкувах, да отправи една особена оферта към България? Приемете по-скоро наша позиция по темата Косово, а ние ще защитаваме ваш интерес в спора ви с Македония. Въобще какво означава опит за сръбска намеса в тази тема? Може би има някакъв елемент на флирт, но въпреки всичко аз мисля, че за някакъв тотален завой в българската политика спрямо Косово вече е много късно. Така или иначе ние сме признали Косово за независима държава, заедно с много други страни от Европейския съюз и изобщо страни по света. Така че вече е доста късно за някакъв завой на българската политика. Що се отнася до самия Гоце Делчев, дори в рамките на едновремешна Югославия, макар това да не е много анонсирано публично, това е една историческа фигура, към която е имало някакви подозрения, тъй като въпреки официално изгражданата митология за предтеча на Югорепубликата Македония, общо взето специалистите и хората, които са били по-навътре в политиката, са били наясно с неговата българска етническа идентичност. Но тук веднага трябва да кажем, че напоследък тази информация, която се получи, и тези изявления, които бяха направени от македонска страна, от страна на съпредседателя на македонската част на комисията, колегата Драги Георгиев, както и на съответно техния президент Стево Пендаровски, дават една основа, според мене, за едно българо-македонско разбирателство, тъй като няма как Гоце Делчев да не принадлежи едновременно и на България, и на Македония. Още повече, че това, което доста, според мен, точно колегата Драги Георгиев определи като силен македонски политически идентитет или идентичност на Гоце Делчев, намира достатъчно много основания в историческата документация да говорим за подобно нещо. Достатъчно е само да погледнем печата на вътрешната организация, където тук трябва да кажем, че тези така страни са обикновено и потулвани в нашата историография, не се говори много за тях. Как в определени моменти представителите на вътрешната организация или така наречените централисти или членовете на ТМОРО, ВМОРО и така нататък настояват за самостоятелност на движението, застъпват се за дистанцираност както от Белград и от Атина, така и от София, открито говорят за бъдещата автономия на Македония като за една своеобразна държавица, държавичка и така нататък, като в същото време на моменти и изрично се противопоставят на проектите за Велика Сърбия, Велика Гърция, но и за Велика България или Сан-Стефанска България. Гоце Делчев, Яне Сандански, изобщо тази група,
част ли са от идеологията на противопоставяне на Велика Сърбия, Гърция и България? В немалка степен да, и тук специално когато говорим за Гоце Делчев, нека да не забравяме, че той гласува доверие на българин от Чирпан, какъвто е Пейо Яворов, да договаря за пропагандата, за печата на вътрешната организация и много от материалите, които са с подобна насоченост, дори са писани и от самия Пейо Яворов. Да не говорим за неговото пресмъртно материали писмо. Материали с насоченост срещу Велика България, Велика Сърбия, Велика Гърция. Да, материали, които търсят самостоятелност на организацията и зачитането и като да. Един самостоятелен политически фактор. Това няма как да бъде скрито. Предсмъртното писмо? Предсмъртното писмо, преди втория опит за самоубийство, което той пише до Тодор Александров, там той говори за България от една страна и за Македония от друга страна, не като два различни народа. За кого или... говорим? За Пейо Яворов. Пейо Яворов, Пейо да? Яворов пише така. На Тодор Александров от една страна за България, от друга страна за Македония и накрая завършва предай на Македония, в скоби аз се считам за нейн, че нейният син умря в свободна България, жертва на една клевета. Тоест виждаме, че дори един българин от Чирпан, който не е роден в Македония, бидейки част от организацията, социализирал се с организацията, живял с каузата на организацията, бил да. Съратник на Гоце Делчев и при него има това, за което говори Драги Георгиев, силен, ясно изразен македонски политически идентитет, което, разбира се, веднага искам да добавя, не пречи тази организация, вътрешната, и по време на Балканските войни, и по време на Първата световна война, да застане плътно до София, вече в новия контекст и новата конюнктура, и да така. Действа под командата на българската сега. Армия. Отиваме към едно интервю, то просто идва като съвпадение, както се казва, принос, не потърсен, но много подходящ за нашия разговор. Професор Иван Илчев, това е от изданието Фактор БГ, случайно разбрахме, че към Македонската комисия за консултанти са назначени двама западни специалисти. Запада, как гледа на българо-македонския спор, и това е много показателно. Македония като че ли има много повече експертни съюзници на Запад, отколкото ние, ако изобщо имаме. Вижте, значи според мен македонската част на смесената мултидисциплинарна комисия не се нуждае много от тези западни експерти, но мисля, че те са потърсени за всеки случай. Тъй като по-скоро за да легитимират македонските позиции не просто като македонски, а като експертни исторически тези, по съответната проблематика. И в този смисъл, когато ме питате за това как експертната световна международна историческа наука гледа на българо-македонския спор, значи определено трябва да кажем, че в редица моменти тя застава по-скоро до българската гледна точка, но и в редица други застава до македонската гледна точка. По-важното е друго, че хуманитарните и социални науки, експертната гледна точка, съвременната историография, разглеждат идентичностите като динамични конструкции, нещо, което в България е дълбоко чуждо на нашата общественост, с изключение, нали, на някакъв ограничен брой специалисти. Като дори и хора, които са запознати с тези разбирания, какъвто е случая и с професор Илчев, много често в публични изявления по-скоро се придържат към официалния и популярен български исторически наратив, действат по-скоро като политически представители, поставени в една експертна комисия, отколкото като експерти историци, които се произнасят за миналото. Това е моето мнение по този въпрос. Използвам това, че са привлечени западни експерти към Македонската комисия, да повдигна и една друга тема. От десетилетия в редица страни, включително бивши съюзници на България от Варшавския договор и Съвета за икономическа помощ, в самия бив Съветски съюз, на Запад също така,
има факултети по македонски език и литература. Той се разглежда като отделен от български език и литература, тъй като на не малко места, има българска филология и македонска филология. България е допуснала това нещо да се случи и сега няма как да го коригира. България не е и питана дали това нещо може или не може да се случи. Сега тук може би се налага да направим едно уточнение. Има две клишета, които много се разпространяват в нашите медии, в публичното пространство. Първото е, че македонският език има рождена дата и година. И второто е, че български език написан на сръбска пишеща машина. Значи и двете са клишета, които не отговарят на истината. Първо, македонският език преминава през различни етапи на своето развитие. Имаме от една страна един първоначален етап, в който ви казах, че местни българо-македонски интелигенти от Македония пишат на местните говори, които продължават обаче да наричат български език. Има един следващ етап, в който Кръстен Исирков прави опит да пише на централно-македонските наречия, Прилепско, Велешко, Битолско и така нататък. Има един междувоенен период, в който през 30-те години се появяват автори, и то доста добри автори, македонски, които пишат на местните говори, които официалната власт третира като южно-сръбски, а те ги разглеждат като македонски. И има вече един следващ етап, в който нелегалния печат по време на периода 1941-1944 година, както и кореспонденцията между партизаните, продължават да доразвиват този език и накрая се стига до тази комисия. Чакайте, тук ще направим следното нещо. Това за нелегален печат и за кореспонденция, водени на македонски език, местния език, който си е такъв македонски, това не сме го чували. Ние считаме, че това е едва ли не, българските войски са там. Еми, вие не случайно ме попитахте за чуждата наука. Има си изследвания на германски автори, на шведски автори. Какво сочат те? Които сочат, че между този език, който се използва през 30-те и началото на 40-те години и последващия вече кодифициран, стандартизиран македонски литературен език, съществува определена степен на приемственост. Тоест, единия не се различава чак толкова много от другия. Тоест, автентичен, отделен, самостоятелен славянски език ли е македонския според тези теории? Сега, тук има разделение на мненията. Има и то все повече автори, които го разглеждат като напълно отделен език, което не означава, че няма автори, които да правят уговорките, че има германски диалекти, които са много по-отдалечени от германския, италиански, от италианския и в други държави, отколкото, примерно, македонския от българския, което обаче не пречи неговото стандартизиране да е станало по законите, по които е станало стандартизирането на всички останали литературни езици по света. Взимането на определени наречия, определенето на това, кое е правилно и кое е неправилно и постепенното налагане на определена азбука. Всъщност, по време на българското възраждане също има разнописане, разноупотреба на различни букви. Това значи, че майката на Сергей Станишев, професор Дина Станишева, е имала легитимни свои научни основания да твърди, че македонският език е напълно отделен, самостоятелен славянски език в рамките на тази дискусия, за която говори. Аз тук бих споменал името на Иван Леков, който също издава една сравнителна граматика 1968 година, която е моментално иззета от книжарниците. По-скоро ми се искаше от гледна точка на комисията за езика да се спра на
две неща, които ми се струват особено важни. Там има един сблъсък между две групи в комисията. Българската или между... Македонската комисия през 1944-1945 година. Групата на Венко Марковски, която е за създаването на отделен литературен език, който да е различен от българския и различен от сръбския. И групата на Блаже Коневски, която е за плътно придържане по-скоро към сръбската азбука, към изобщо... тя е и израз на две политически групи в самото македонско общество 1944-1945 година. Едната за по-голяма самостоятелност, да сме отделно от Сърбия и отделно от България, но си дава сметка, че самата Македония е по-близо до България, че техните предшественици са се чувствали като българи. И една втора група, чийто представител в случая е Коневски, чийто представител е Лазар Кулишевски. Това е поколение, родено някъде около 1920 година, с 10-20 години по-младо от другата група като цяло, което е завършило в Белград и Загреб и е дори в определени моменти учудващо лоялно на Белград и в крайна сметка то има по-голям дял в крайното оформене и дефиниране на това какво значи да си истински македонец, което преминава през разбирането за югославски македонец. И точно това е големия проблем в сегашните взаимоотношения. Лазар Кулишевски веднага след смъртта на Йосип Броз Тито пое за определен момент ръководството на СФРЮ и като известна за неговата лоялност към комунистическия югославизъм, към управленския социализъм там. Искам да ви върна обаче, това е много интересно, което казахте преди малко. Македонските партизани между 1941 и 1944 година си кореспондират, нали, нелегално на македонски език. Е ли това своеобразен акт на съпротива срещу българското присъствие там? И какво ще се получи, когато се стигне до дискусия за този период? Как се нарича българското присъствие там? Този период, периода между 1941 и 1944 година е изключително сложен и там наистина трябва да се пипа с хирургически инструменти и изключително професионално, за да не изпаднеме в една идеологизирана историография, независимо дали е идеологизирана македонска или е идеологизирана българска. Тоест да говорим в македонския случай за противопоставяне яростно на два различни народа, а в българския за едни българи освобождават други българи. И двете тези ли са еднакво неверни? И двете тези са еднакво неверни. Аз първо бих илюстрирал неверността на двете тези, като се концентрирам в фигурата на стария илинденец Панко Брашнаров. Панко Брашнаров е виден деец на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. 1908 година той става член на Народно-федеративната партия Българска секция на Яне Сандански след Младотурската революция, след това е екзархийски учител, след това е доброволец в Българската армия по време на Първата световна война, след Първата световна война става член на Югославската комунистическа партия. 1941 година, когато Германия разбива Югославия и германската армия влиза в Македония и решението на германската страна е да даде на България Македония за администриране. Той посреща във Велес българските войски с цветя като заместник-председател на местния акционен комитет. Две години по-късно той е вече в югославското партизанско комунистическо съпротивително движение. На 2 август 1944 година в манастира Прохор Пчински, когато се обявява, че ще се изгражда независима македонска държава в рамките на бъдеща федеративна Югославия с литературен език, официален език, народни от македонски язик, написано на българска пишеща машина с и кратко. Той е там, най-стария делегат на това събрание, легитимиращ връзката между Илинден 1903 и 2 август 1944, която не е толкова безспорна, веднага държа да отбележа. Същия този човек завършва в титовите затвори и лагери по-късно, тъй като е представител на това направление в новата
Югорепублика Македония. Неговата дъщеря е издаде прекрасна книга. Да. Групата, която смята, че все пак България е по-близка, да. Но тук държа да отбележа всички, и Венко Марковски, за разлика от това, което пише да. По-късно в спомените да. Си, и Панко Брашнаров, и Павел Шатев, и Методи Андонов Ченто, всички тези, които преминаха през титовите лагери, не бяха защитници, така както обикновено се представя в нашите медии или в нашите исторически съчинения на българската идентичност. Те вече бяха преминали към македонската идентичност. А какво става заради... Но те държаха Македония да бъде самостоятелна, да не е зависима на... да. До Белград и да е по-близка до София, давайки си сметка за историческите връзки между Македония и България. Добре де, обаче на фона на тази огромна сложност, която описвате, реалистичен ли е призива на премиера Бойко Борисов до края на тази година комисията историческата да приключи своята работа? Или просто се очаква в крайна сметка да се вземе политическо решение, а комисията просто да го легитимира? Ами аз ще се опитам да обърна внимание на това какво представляваше технологията на работа на комисията досега. Вие знаете, че комисията разглеждаше учебници на едната и на другата страна. Имаше съответно доклади и забележки, които българската страна направи на македонската и македонската на българската, и двете, разбира се, напълно основателни. Тези доклади са стигнали до правителствата и ние в момента не знаем изобщо какво става с тези забележки, кога ще се разглеждат. Има така и дълбокото съмнение, имайки предвид настроенията в историографиите и българската и македонската, че едва ли ще се стигне скоро до така необходимата промяна. От друга страна, конфликтните въпроси, които бяха разгледани досега, Кирил и Методий, Климент, Наум, Самуил, ние имаме някакви формулировки, които така или иначе ние не ги знаем какви са точно. Можем да съдим за тях по изявленията, които правят български представители на комисията да. В българските медии, македонски в македонските. И аз ще дам един пример с всички тези до тук. Ние всъщност с Кирил и Методи отдавна политиците изпревариха историците и има такива съвместни чествания. В крайна сметка, понеже отиваме към новините, какво ще стане с работата на комисията според вас? Трудно ми е да прогнозирам. Може би ще се търсят като досега някакви общи формулировки, които в България ще бъдат интерпретирани по един задоволителен за българската общественост начин, а в Македония по един задоволителен за македонската общественост начин. И политиците ще се опитат да игнорират всичко това, което не се харесва в едната и другата страна, с изявления, които правят и в двете посоки. Едни изявления за външно-политическа консумация, да. Други за вътрешно-политическа консумация. Но и двете общества не са узрели за истинския разговор по тези въпроси, мисля. Благодаря ви, доктор Стефан Дечев, беше мой гост. Много интересни и много нови неща научихме от това, което той ни каза. Ще продължаваме нашите разговори. Тази тема е много интересна, много важна за повишаване на българската гражданска и историческа култура. Сега новини.